така да бъде в малко по-свободна роля и може би в определени ситуации да действа зад гърба на хаитянина. И така, двубоя вече започна, начало на срещата между Септември и ЦСКА, 21-я кръг на FBET Лига. Лошо подаване на Шопо в топка, която... Лично беше подаването на СКА влиза в тази среща, а именно като категоричен фаворит, ясно изявения фаворит. Само че особено през последните сезони сме виждали не веднъж и два пъти ЦСКА да изпитва затруднения в подобен тип мачове. Линцет. Изстрел на Джонатан Линцет! Топката се оплете в мрежата, сега се открива възможността да обстрелва Димитър Шейтанов. Той не се поколеба и нямаше нужда от втора покана. Топката се отбива в тялото на Дюков, казано по друг начин. Ако тази топка беше попаднала в очертанията, то Шейтанов трудно щеше да реагира. Мисля си, трудно сега ще бъде и за отбраната на ЦСКА да реагира. Късмет за червени. На Саша, на Саша Илич. Сега пък Мартин Петков със самочувствие и с сериозна доза спокойствие изигра ситуацията. Шанс за Септември и изстрел, който завършва в обятията. Рязко смени посоката на движение Мартин Петков и успя да елиминира по този начин Християн Петров. Мартин Петков се пребори с Християн Петров. Димитър Костадинов за Септември и спасяване на Густаво Русато. Като на шега Димитър Костадинов премина покрай Амос Юга. Много навременната реакция на Русато е именно да излезе и да скъси дистанцията до... С още едно центриране. Този път Амос Юга успя да отклони топката и да я свали на практика към Дюкенс на зон. Не съм сигурен дали на зон изобщо успя да нанесе завършващ удар. Иначе засада нямаше. Сред зрителите на националния стадион. Сега подаването е за Дюкенс на зон. Възможно за ЦСКА в края на това по време. Топката е във вратата. 1-0. Ситуация на практика, при която Дюкенс на зон имаше възможност да се окаже на достатъчно добра позиция и той не сгрешил, с която беше изведен Дюкенс на зон. Юрген Матай тук заслужава комплиментите. Много предвидливо, много хитро капитана на ЦСКА. Поднови играта, след като изпълни тъч. Още преди съответно отбраната на Септември да се реорганизирала и... Матай пресече този пас сега на зон. Добре, смени посоката на движение и Дюкенс на зон. Удар, в който нямаше достатъчно точност. Те продължат да следват една след друга, тъй като виждам, че и Бран Морено е готов да влезе за ЦСКА. При това обаче Брадли Денойер. Паса е към Тобиас Хайнц, който без да се колебае завърши. Нито достатъчно сила, нито достатъчно точност при това изпълнение на норвежеца. Дали пък очакванията в лагера на ЦСКА не са били за лесна победа? Е, дори така да е. Очевидно тя няма да дойде особено по лесен начин. Тук гредата отказа Брайан Морено. Не успя да произведе точен изстрел. Маурисио Грасес тук с отлично центриране към Бран Морено, който някъде около границата на вратарското поле с изстрел с глава преодоля или по-скоро беше на път да преодолее съпротивата на Димитър Шейтанов, който сега ясно от тази... Лазар Туфекчич на отбитата топка. Сега Юрген Матай. Може ли ЦСКА да отбележи втори гол? Отговорът е не. Или поне не и в тази ситуация. Лазар Туфекчич не успя да предизвика на места на Шейтанов, но пък създаде работа за отбраната на Септември. Визира. И пак Туфекчич. Този път паса е към Бран Морено. Спасяване на Димитър Шейтанов. Тук някъде има и вдигнат флаг за засада. Пак има маркирано нарушение. Този път на Юрген Матай срещу Мартин Петков.
отвори му се доста работа на главния арбитър в рамките на днешния матч. ЦСКА обаче сега трябва да внимава в дефанзивен план. Мартин Петков падна след сблъсък с Християн Петров. По-скоро ми се струва обаче, че тук имаше игра тяло в тяло. Ето го един борсото от преди малко между Мартин Петков и Християн Петров. Не, твърде леко пробва Бран Морено. Сега Сен Георгиев с добри действия срещу Маурисио Грасес. Последен седински сигнал. ЦСКА печели с 1-0 след попадението на Дюкенс на зон в края на първото по време.